И какво са хора? Аз съм Стоян и днес ще играем House Slipper. Пичове, понеже аз ще исках да снимам клип. Но... стана така, че няма чак да снимам. И затова днес реших да кача един клип в неделя. Да, събрах бюджет от $1065 и мисля да започнем да оправяме нашата къща. Така, мисля за Коледа да закупя някаква друга къща и да оправим. Защото, ако занимавам точно с тази, тази няма да има Коледна украса. Просто ще я оправим, нали, да имаме нещо. Като сега така съм свикнал някакси да го започнем. Тук, на първо място, драги зрители, аз не знам какво да правя, защото бюджетът ми е малко, аз трябва да пестя. Същия път ще закупим гардероб. Сега ще закупим един деск. Да са много скъпи. Ще закупим... Какво беше най-ефтиното? Да са много скъпи, въпреки. Е това. Так, трябва да го преместим. Видим какъв телевизор мога да се купя. Тип 32. Добре, този е най-ефтиният, враче. Стана приятно. Окей, сега ще излезам от тази стая. За да направя... Какво трябва да правим другия път? Значи следващия път с тази баня трябва да съберем пари за това специална душа, защото това няма кефи въобще. След това... Мисля да започнем това тук. Двора, защото няма да го правя, защото има смисъл двора. Поред да имам нещо, докато си купя някаква къща, брат. Защото пичове, ние. Тук сме дори с тая кочина, започваме тая. Продаваме тая, докато не стигнем до... Ето тази. След това, като я продадем... Тази няма да продам. Може и тази да не продам, защото... Знаете. Може, тази колко е? Тази е 35 000. Вау! Хора, добре, мисля, че за Коледа, знам какво трябва да направим. Ще закупя на Коледа, ето тази къща, хора. Леле, тази къща, колко време ще ми дадем да я правя. Но ще я оправим. Ще събирам пари и ще купим тази къща. Може би на 24-25 ще има клип. Да. А пак сега, нека да оправим тази кочина. Така. Нека закупим един дес, някакво се чудим. Парите си отият. Просто... Какво да направя, че бюджета е малък тази игра, ама... Живи здрави, човек, живи здрави. Така. Да има нещо. Много скъпа. 200 гените човек ми отиваха само за бюрото, брат. Майко, то мето бюро, брат, струва 100 лева, брат, ама... Какво, брат, това е в хаос ти пара, брат. 200 лева, брат, майко мило. Компютри, такива работи, глупси... Няма да е сега, защото я не знам. Много скъпо. Гроба същия път, който съм избрал. Окей, гардероба същия път, който съм избрал, ето този. Ох, котио. Огромен е човек, огромен. Така, закупим един стол. Ето този, който е 89 долара. Не, сив. Така, супер. Ето така, брат, колкото да имам да си гледам телевизия. Така, супер. Има някакъв друг шкаф на това, защото нещо на макефи. Ще го продам. Да видя колко му изкарам. Ще друго да сложим. Опа, не това бе, не аз славам плачки, бе, брат. What the fuck? Някакви плачки, хора. Е, вече... 5 минути, човек. Вау! Много яко. Не. Какво е това чудено за десата, бе, човек? Това се събира идеално. Но...
Не за тука. Това е огромно. А, това също между другото. Мисля, че се спрях на... Ето това. А, не, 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 обърках. Ето това, защото това е 100... Супер, ще вземем това. Това е разликата. С по-скъпото е 165 долара, като има някакво такова. А пък по-евтиното е 4. И е по-евтино. Да, сега ще почнем да наредим някакви глупости по него. Нали, да има секция, братче, защото, нали, каса има нещо. Тук ще закупим сега ни... Ето, що е едно такива... Оф, тук ще трябва такива да купуваме. Пинс, пинс, 30 ля, човек, супер. Става уникално. Не мога да закупим между зута, това искам да закупя аз. Само, че да видя къде изчезна. Ето го. О, котя, това е много макефи. Какво друго да закупим? Килим? Нека да видим какъв килим може да закупим. Мисля, че се спрях на този. Ще го сложа килима, понеже тук ще се преобличаме, за да не е топо на краката. Колко този? Окей. Okay. Останах с 27 кита, брат, но... Нищо, поне стаята за сега е добре пълна. Сега да закупим някакви джинджурики. Някакви малки цветя. Ето това, например. Малиле! Ке си 6 ля? Ще е на апартамент. Ке 6 ля, брат, ще вземам... Си взема... И аз знам какво ще взема между хора. Ами, мисля това да е епизод, защото парите не стигнаха. А и се заех с по-главната част от стаята. Да... Да, хора. Мисля това да е епизод, защото 8 минути така стана добре. Но да. Следващия епизод ще... Сложим чисто нов гардероб. Ще закупим. Ще наредим някакви цветчета. Кераут тук. Едни штори да сложим. Един радиатор, може би. Това само да премеря колко дали ще ми стигне, защото трябва да се отопляваме на нещо през зимата. Легото, моля, мога да се дръпне назад. Не, не може. Демит. Този е... А, забра се, бе, добре. Това е същия път, за да купим радиатор. What the? Blue. What? What the? Плюс. Плюс мога тук съм някаква картина. И един монитор мога съм, ако останат парички, човек. И така ще сменим готови стаята. Това вземаме с хола, плюс кухнята и накрая това. И започваме. Опс, тази къща. Не, не тази. Обърках се. Ето тази, да. Да, ми мисля тук да визуално не се ви харесва. Ако така му се бъдем за канал, ще бъдем палец. Да го интервю харесва и да го спираш, приятели. Да го спираш, приятели. Та, това бях аз, Тяп Троф Гейминг. Чао!